Това е Лъчезара Пекова. Родена е на 12 август 2002 година и учи в 166-то спортно училище Васил Левски в София. На 14 годишна възраст успява да влезне в националния отбор за двойки старша възраст. Успява и да влезне в олимпийското звено. Няколко години подред е държавен шампион на България за ансамбли. Балетът е важна част от подготовката на всяка една гимнастичка, тъй като той подпомага за концентрацията върху тялото и допринася за елегантността на движенията. Борде, брат. Хайде сега тръгваме глава, рамене, плещи, кръст. Да. И разтварям и стегнем в първа скоя. Късне кръсето в стънка. Дени. Натисни. Стегли корема. Ръка в трета. Глава на мене, плещи кръст. Индира. Тръгвай. Чиста позиция там. Събирай пръстите, връщат кръка. На фон на тежките тренировки не са изключени и травмите. Попаднахме на момент, в който Лъчезара изпитваше болки в тазобедрената става и не изпълняваше някои елементи от балета. Нейните треньори са Велика Танешка Робева и помощник треньор Лушка Бачварова. Те са извели много гимнастички на световен и олимпийски подиум. Лъчи, както и казват повечето приятели, през 2018 година взема сребърен медал от държавно първенство категория лид. Участвала е и в две световни купи в Бърно, Чехия и София Къп. През 2019 година също успява да се класира на почнато трето място на държавното първенство по художествена гимнастика категория елит. Триката са задължителна част от състезанията. Те се шият според музиката и цвета на уредите. След ушиването им се лепят хиляди камъни, които придават разцвет и форма на трикото. Oh,
Моля вашите аплодисменти за Лъчезара Петрова от Левски. Почнах почти на 9 години при госпожа Ева Гогова. Нищо не можех от групичката, ама постепенно. А в кой клуб си започнала? В Левски. Кой ти накара да започнеш? Като бях в трети клас, имаше гимнастика в училище и оттам много исках. А кой е бил най-тежкият момент до сега? Може би, когато се контузия и трябва да се възстановявам. Кой медал е най-важен за теб? Тази година участвах на 3 съпътстващи турнира от световна класа и на 3-ти станах 3-та и това са най-важните медали за мен. Добре, и коя треньорка се спомниш до сега? И трите ми, които съм била до сега. Ева Гогова, Силвия Стойнева и Нешко Робов.